Пролетта е тук, а с нея и един от най-големите въпроси в земеделието – как да подготвим почвата. Днес ще разгледаме конвенционалната оран и нейното, да си го кажем направо, доста сложно въздействие върху азота. Ще видим как едно и също действие може хем да даде страхотен старт на културите, хем да крие сериозни рискове за загуби. И така, стигаме до въпроса за $1 милион. Оранта – приятел или враг в битката за запазване на ценния азот в почвата? Както ще разберем, отговорът съвсем не е еднозначен, а се крие в един много деликатен баланс. За да разберем този баланс, хайде първо да разнищим какво точно прави оранта с почвата. Да погледнем и двете страни на монетата. Какво печелим, но и какво всъщност рискуваме. Само си представете картината. Плугът обръща земята. Той заравя старите растителни остатъци надълбоко и изкарва отгоре по-тъмен, по-влажен слой. Този слой естествено поглъща повече слънце, затопля се по-бързо и дава един ранен тласък на растенията. Обаче тази намеса си има и своята цена. Финната мрежа от въздушни каналчета в почвата, тези така наречени макропори, се разрушава. А това, както ще видим след малко, променя изцяло правилата на играта за водата и въздуха. Добре, това са физическите промени. Но как те се отразяват на онзи невидим свят под краката ни, на химията и биологията на почвата? Точно тук се крие ключът към съдбата на азота. Всичко започва с един процес, наречен минерализация. Най-лесно е да си го представим така. Почвата е пълна с милиарди микроскопични готвачи. Тяхната работа е да разграждат органичната материя и да сервират азота в единствената форма, която растенията могат да усвоят – амониевия азот. И тук оранта се намесва, и то доста решително. Тя е като аларма за тези микроби. Като обръща почвата, тя я насича с кислород. Този кислороден шок кара микроорганизмите да се събудят и да заработят на пълни обороти. И какъв е резултатът? Едно масивно и бързо освобождаване на амониев азот. Получаваме истински азотен бонус за младите растения. Звучи страхотно, нали? Обаче има една уловка и тя се нарича денитрификация. Това е процесът крадец, моментът, в който губим ценният азот. Едни специални бактерии взимат хранителните нитрати и ги превръщат в азотен газ, който просто излита право в атмосферата. Буквално пари хвърлени на вятъра. И кога се случва тази кражба? Сценарият е класически. Изорали сме, но после влизаме с тежка техника върху все още влажната почва. Смачкваме я, след това завалява един хубав пролетен дъжд, водата запълва всички пори, избутва кислорода навън и готово. Създаваме зони без въздух, а бактериите на денитрификацията само това и чакат. Активират се и започват да унищожават азота. Рискът е най-голям, разбира се, при тежките глинисти почви, които обичат да задържат вода. Разбира се, има и друг начин да загубим азот – чрез измиване. Водата просто го отнася надолу, далеч от корените. Тук обаче е важно да кажем – основният виновник не е толкова оранта, колкото самия тип почва. При леките песъчливи почви, например, този риск си го има винаги, независимо от обработката. Добре, диагнозата е ясна. Видяхме плюсовете, но видяхме и огромните рискове. Сега идва важния въпрос. Какво да правим? Как да надхитрим системата? Как да вземем бонуса, без да платим високата цена? Има си стратегия, разбира се. Умната стратегия се състои от няколко ключови хода. Първо, и може би най-важно, търпение. Никога не бива да се влиза в прекалено мокра почва, за да не се смачка. Второ, планиране. Всяко излишно минаване с техника трябва да се минимизира, за да избегнем уплътняването, което, както видяхме, води до денитрификация. Трето, прецизност. Вместо да се внася целият азот наведнъж, той се разделя на няколко дози. Така се храни растението точно когато има нужда, без да остава излишен азот, който да се загуби. И не на последно място не бива да се забравя онзи бонус от минерализацията. Трябва да се отчете, когато се изчислява торовата норма, за да не се окаже, че преторяваме. И така, след всичко казано до тук, кои са най-важните уроци, които трябва да вземем със себе си на полето? Нека да ги обобщим.
Всъщност, всичко се свежда до един основен компромис, уловен перфектно в това изречение. Конвенционалната система предлага по-бързо затопляне, но създава риск от структурно увреждане и ускорена минерализация. Ето това е сделката – бърз старт срещу повишен риск. В крайна сметка, управлението на азота си е като навигация в минно поле. Едно грешно движение и бум! Загуби. В следващия ни анализ ще направим нещо много полезно. Ще създадем нещо като карта на това минно поле. Ще покажем визуално къде точно се крият най-големите капани за азота и как да ги заобиколим. Така че очаквайте!